Блажен е онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на пресмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци вода, който дава плодът си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, що върши, ще благоспява. Амин. Исус ще те промени, човече. Само ако вярваш ти днес и се покаеш, Исус ще ти прости, ще те направи нов човек. Исус ще те промени. Исус ще те изцели. Вярвай от сърцето си, изповядай греховете си. Вярвай от сърцето си, изповядай греховете си. Исус ще те промени. Исус ще те изцели. Вярвай от сърцето си, изповядай греховете си. Вярвай от сърцето си, изповядай греховете си. Отче наш, Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневният ни хляб и ни прости дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството, силата и славата е Твое до вековете. Амин, Татко.